Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камън и бързам, защото започва сезона на новите български сериали. Вие сте с 16867-та серия на сериала Жега ми е в центъра на София и отивам да питам хората по разни въпросчета. Какво мислите за българските сериали? По принцип нямам много време да ги гледам, но харесват ми, да. Не знам, мен ми харесват някои. Ами, някои са много хубави. За български сериали? Ами, нищо не мисля, защото много рядко ги гледам и не стигам до възможността да ги мисля. Но не изглежда, не са лоши, така. Имат някакво ниво, прилично, от това, което сме виждали. Абе, харесвам ги повече от турските. Повечето не струват, според мен. Старите български сериали са по-хубави. Ами, на много добро ниво са. Ти само за нас това въпрос, не знае какво ще ме питаш. Ами, доста добре са измислени, добре са направени. Гледам, че все по-хубаво започват да бъдат снимани. И се надявам, че наистина ще достигнат едно такова световно ниво, което вместо да пускаме някакви от место престъплението и така нататък, смятам да пускаме български. За българските сериали? Ами някои от тях са интересни. Честно казвам, през последните години доста по-добре. При мен също така, през последните години доста повече нараства като цяло българското кино, особено сериалите, става доста по-добре и по-интересни за гледане. Кой ми хареса под прикритие? Само това. А ако имате възможността да се снимате в някой сериал, кой ще е той? Не знам дали съм много добър, но в под прикритие бих участвал. В смисъл, най-много ми харесват българските. Под прикритие също, да. Може би Стъклен дом. Стъклен дом. Не мисля, че ще имам желание да си снимам сериал. Не съм добър пред камера, ще се излагам само. Не. Това го оставам на хора, които са учили такива неща. То да, снимаме клипове, ме съвсем различно. Там вече да говориш, да изразяваш емоция. Всички сериали са много добри. Наистина и кастингът много хубав се прави, така гледам, се подбират добри лица, да си отговарят на героите, които трябва да изиграят. И смятам, че каквото и да правят, така доста добре се развива точно тази част от нашия така шоу-бизнес. Мъничък, незначителен, световен и така. О, ми не знам, аз не се виждам като гангстер, всъщност. Не знам, не мога, трудно ми е да отговоря. Не знам, по-скоро статист, не бих успял да изигра нещо особено. А имате ли си любим актьор български? Мисля, че Иван Иванов. Кой на Русева? Калин Врачански. Михаил Билалов, между другото, прокляти и Мариан Валев, естествено, нали? При всички те, според мен, са най-добрите в сериала. Нямам любим актьор, но Мариан Валев особено също мен най-много ми харесва като изигрален роля. И сещаш ли се някаква реплика, фраза от български филм, независимо от кой период? Ти да видиш. Едната фраза, която се сещам, сега сме се подарили какво беше. Милиционер, роднина, роднина, милиционер. Милиционер, роднина, милиционер. Това се сещам. Сещам се в момента за пак на кой на Русева. Не, на момичето, което ти партнираш в Ловнет. Не, мамо, ти спиш момчета, аз спя с мъже. Ах, какви хубави очи имаш. Ето така, седнали в центъра на София, заедно с представителната извадка от семейство Славейкови, се сещаме, че те седят тук и скучаят вече от толкова много години, а никой не се е сетил да им сложи един телевизор.